Господин Томаш, че са победа и мнението ви първо да чуем за добро. Мнението ми е, че изцяло заслугата на футболистите. Това, което исках да видя като себераздаване, като самоосъзнаване в колектива, в семейство, което правим. Всеки един почини себе си изцяло в името на нашето семейство, героя. Поздравявам и публиката, защото Стара Загора заслужаваше този матч и тази победа. Пак казвам всичко и благодарение на футболистите. Как се обяснявате това, че Берое бие силните Левски и ЦСКА, но в по-леките мачове наглед губи точки? Менталитет. Така си го обяснявам. Казах го и долу. Ако тези футболисти в моите съблекални ги трансформираме в една от трите съблекални на първите три отбора, са шампиони. Още декември месец. Какво е състоянието на контузените Вандерсон и Генев? Все още не знам. Чакам доктора да ми даде по-точна информация. Надявам се лекарския щаб да направи всичко възможно да ги дигнем за следващия матч. Колко важна е тази победа да не бъде като фойерверка, да бъде нещо, което Берое ще надгради в следващите матчове? Това зависи от пак от менталитет. Виждате, че ние имаме големи амплитуди в представянето си и то не само сега. Много е трудно да изискаш максимум от всеки един във всеки един матч. Това показва, че имаме качествата, можем, желаем го, но в моменти се крием зад фактори, които не зависят от футболистите, като температура, време, терен, съдия, някоя приятелка, неща, които не трябва да ни са като извинение. Постоянството е висшата форма на това, което ни липсва. Така че отдавна го знам. Благодарен пак на футболисти, но те първо имаме много работа. Работа от самоосъзнаване, самооценка и самораздаване. Ще даде ли повече увереност тази победа в следващите мачове? Ако зависи от мене, ще им дам цялата си увереност. Но имаме много работа. Няма какво се залъгвам. Имаме много работа. Днеска това беше волещо. Видях и много футболни неща, видях много борба, видях много раздаване. Неща, които не липсаха срещу Арда, срещу Царско село, срещу Локомотив Пловдив. Но знаете ли кое е най-интересно? Че малко хора могат да четат статистика. Много я гледат, но малко могат да четат. Ние нямаме матч. Изключвам Царско село, защото там не искам да коментирам. Където ние да сме били надиграни. Да, сега много хора ще кажат, но ако има специалисти, нека погледнат. Аз съм готов да им дам. Желанието като че ли бе над всичко в играта на Берое днес? Имам предвид, че допълваше всеки един от компонентите на играта. Ами ако нямаме желание, защо се занимаваме с това нещо? И защо трябва да говорим за желание? Защото рядко демонстрират, липсват някои мачове. А защо? Ето, нека си зададем въпрос. Аз ви задам, ви ми отговорите. Защо липсва желание? Нямаме обяснение, нали? Това са различни форми на емоции във всеки един човек. Така че и аз трудно си го обяснявам, но това, което направиха днеска футболисти, показват, че нашите възможности са много високи. А дали е страх от успех? А дали страх от провал? Неща, които разсъждавам и мисля. Благодаря.